Това е гледката от втория етаж на една от най-красивите къщи в местността Пчелар във Варна. Вижда се морския бряг в целия си блясък. А ако погледнеш надолу, може да се наслаждаваш на друга приказна гледка – градината в двора на къщата на семейство Станчеви. Имотът е купен преди около 7 години. В един слънчев летен ден Виолета Станчева и приятелката й Милена имат среща с брокера на имота, но докато дойде той, решават да влязат вътре. В момента, в който отвориха вратата, аз просто разбрах, че това е моята къща, защото всичко това, което виждате, в общи линии така го и купих. И градината беше невероятна, имаше много хубава елхичка и направо се влюбих в нея. Собственикът, от който Виолета и съпруга й купуват имота, е правил всичко в къщата с много любов и много трудно се разделя с нея. Късмет е, че е продава на семейство Станчеви, с които се вижда и може да се наслаждава на всичко, което е измайсторил – и къщата, и водоскока, и осветлението. Включва се автоматично, като стане с вечери и то се включва с релета. Всичко те са го направили, ние просто поддържаме. Приятелката на Виолета, Милена Войнова, видяла къщата вечер на първия купон там. В началото не обърнахме чак толкова много внимание на всичките неща, които после вече с времето всеки един детайл го виждаш и го усещаш. Обаче наистина това в момента, в който се светнат автоматично тези светлини в градината и става малко празнично, приказно, мистично и когато чашата с ракия е студена, всичко е ред. И си заобиколен от приятни хора, от близки хора, които те търпят и винаги са готови да те поканят, за да си прекараш добре в тая хубава обстановка. Вечерта е наистина много тайнствено, с всичките тези зеленини и борчета. Много е красиво. С голямо удоволствие човек може и през деня, и вечерта да си прекарва в двора. Къщата си има 3 пазители – 2 котки и 1 куче. Котките непрекъснато стоят в зимната градина и наблюдават посетителите през прозореца. В стъкленото помещение Виолета е направила ефектно декоративно осветление. Идеята беше моя, понеже предвид конструкцията, те не е много често, доста е обемна и нямаше начин как да бъде пуснато осветление по друг начин. И след като се разходих и с магазините, установих, че това е нещото, което на мен най-много ми допада. Хем да бъде по-издигнато и да не пречи при движение и да има обем въздух в цялата тая зимна градина. Така че това е мое дело вече, там аз ги избирах нещата. А по някакъв начин не пречи ли това, че е и жълто, и бяло, смесено? Не, това са само външните тела, които има достатъчно обем в цялата тази зимна градина и не става натрапчево. Да, не е хубаво иначе естествено да се смесват светлините, ако са близо една до друга, но достатъчно е голяма, за да може да поеме всичко така по-раздвижено. Тя си има точно ясна представа какво ще прави. Аз само се възхищавам на нещата, които тя прави, защото на мен никога не ми хрумват. Примерно такова съчетание от различни цветове на мен никога не би ми хрумнало, обаче когато го видях, казах браво бе! Наистина това е. И те наистина светлините не се смесват, просто когато светнат тези лампички горе, то става като коледна елха. Красиво, синьо, жълто, червено и веднага ти става весело, едно топличко такова на душата. Предполагам, че вие се мечтаете за такава къща. Аз я имам, след като имам тях, като приятели. Така че тази къща е колкото тяхна, толкова и на всички хора, които те обичат и които винаги са с тях по празници, по всякакви поводи.